Здравейте и добре дошли в моя кулинарен канал! Преди да започнем с нашата рецепта, искам да ви поканя да станете част от него, като се абонирате от червеното бутонче под всяко мое видео. Не забравяйте да натиснете и камбанката, защото по този начин винаги когато кача ново видео, вие ще получавате известие. А ако харесвате това, което правя, ако харесвате начина по който представям рецептите си, оставете ми едно палче нагоре, защото това наистина ще помогне развитието на моя канал. Благодаря ви предварително и сега, хайде да готвим!